Добър ден, приятели на Head91 във Facebook. Аз се казвам Христо Петров и съм управител на фирмата. Днес приключва играта на EBC Brex, която един щастливец от вас ще спечели предни дискови накладки на една реномирана марка. И така, в този софтуер са вкарани всичките имена, които са участвали в играта. По случайен принцип ще изберем един от тях. Победителя е Пламена Кондова. Честито, Пламена! Пожелавам ти още много успехи в подобни игри. За всички участващи искам да споделя с вас, че през следващия месец фирмата прави 21 години и по случай това нещо ние ще направим още 5 игри, в които всеки от вас може да участва за нещо, което има нужда от него, не просто за самото участие. Сега, за да покажем, че всъщност не само Пламена е вкарана в софтуера, ще направя още няколко опита. Илиян Василев. Съжалявам, Илияне. Детелина Грин. Съжалявам, Детелина. Валю Николов. И още един път. Диана Храненикова. Очевидно доста жени участват в подобни игри. Пожелавам на всички жени и на мъжете, разбира се, успехи в следващите наши игри и съвместно да вървим напред. Благодаря ви.